През последните 10 години почти всички деца на ученическа възраст са вакцинирани срещу болести по националния имунизационен календар, стана ясно на заседанието на Постоянната областна комисия по здравеопазване. От регионалната здравна инспекция алармират, че някои родители все още отказват да вакцинират малчуганите си. Отговорността на родителите е много голяма и всеки, който реши да не се имунизира децата, трябва да е наясно какво може да се случи вследствие на това. И при положение, че намалее нали, колективния имунитет, стават уязвими и други деца и като цяло населението, тъй че аз общо взето мога да кажа, че на никой родител не бих препоръчала да взема такова решение. На тези родители се съставят актове. Те се пишат трудно, защото трябва да сигнализира общопрактикуващият лекар. Родителят пък трябва да отиде да му връчат санкцията. Най-вече отказват да имунизират децата си, ромите, семействата без личен лекар и здравно неосигурените. В Резе и Русе има 2 дни за вакцинации на деца, които нямат GP или пристигат от чужбина.